Здравейте приятели, аз съм Кико и съм част от екипа на webseo.com, като ние сме дигитална агенция и в това видео искам да поговоря по една важна тема, която е свързана с подобраване на реализациите в даден сайт и а, преди да премина по същество искам да ви разкажа какво представлява подобраването на реализациите, как това нещо вдига трайно вашата конкурентоспособност и има ли то почва у нас. Накратко и простичко, какво е подобраване на реализации или CRO на английски язика правиятурата? Това е науката да превърнем по-голяма част от посетителите на нашия сайт в клиенти, в хора, които ще изпратят запитване или в хора, които ще поръчат продукт, ако, например, ви развивате онлайн магазин. А смисълът от campaign rate optimization е много голям, тъй като всъщност при равни условия, ако вие инвестирате определен рекламен бюджет и вашият конкурент също, но ако той а, има много по-добра така много по-добра ефективност в посока превръщане на посетителите в клиенти, а това разбира се, ще доведе до по-големи обороти и ще повиши конкурентоспособността. Ето защо е изключително важно да работим върху премахването на така наречените точки на съпротивление, което е същината на CRO, на подобраването на реализациите, а също така и върху вдигане доверието в нашия сайт и изобщо. Превръщането на нашия стартиращ или вече стартирал бизнес в едно много по-качествено присъствие. Защото тогава, когато ние изпълним необходимите стъпки, чрез които хората, които влизат в нашата онлайн дейност, изпитват по-голямо доверие към нас, могат да видят причините, поради които те да изберат нас, а не нашите конкуренти. И а, също а, така могат по един лесен начин да изпратят своето запитване или да направят своята поръчка, да получат консултация, ако такава им е необходима, да видят добри ценови условия. А, всички тези неща и много други ще допренесат в това, вие да привличате по-лесно клиенти за вашия онлайн бизнес което е много важно, защото, нека да ви дам пример с нещо, много често, когато се проектират сайтове, част от тях са удобни на определени резолюции, като най-често ползваните за настолна и за мобилна версия, но понякога се пропуска даден браузър, който го ползват примерно 15% от посетителите. И когато там има някакъв проблем, поради който тези хора не могат да си изпратят запитване или не могат лесно да направят своята поръчка, това се превръща в точка на съпротивление. Или а, тогава, когато на определена резолюция елементите са драстично разместени. Или пък, а, когато нарети на дисплей, а, който е типичен за Apple продуктите, които вземат а, доста голям пазарен дял, нещо не се визуализира както трябва, това е проблем, който е много важно да бъде решен. А, много често в а, подхода към идентифициране тези точки на съпротивление, а, ние наблюдаваме а, каква е ефективността на различните резолюции. Тоест, ако сайт има примерно 5% ефективност, което означава, че 5% от хората, които влизат, стават клиенти, но на определена резолюция има 1,2%, което е така отклонение спрямо нормата. Започваме да правим анализ и да видим каква е причината на тази конкретна революция. А не революция, а на тази конкретна резолюция да има много по-низка ефективност. Когато открием причините, правим съответните постъпки съответните подобрения, решаваме проблема, след което минаваме на следваща точка. В други пък случаи вграждаме в сайтовете на клиентите софтуери, с помощта на които записваме, правим записи на поведението на хората в сайта и гледаме анонимно в кои страници влизат те, по какъв начин правят своите поръчки, как правят своите запитвания и тогава, когато видим, че на дадено място хората се запъват, да го по този начин, отново правим необходимите постъпки, с които да извършим подобрения. Друг начин, по който правим подобрения, е като пускаме директни анкети към клиентите. Било то по анонимен начин, анонимно на случайни потребители в сайта, на случайен принцип или пък на нашите настоящи клиенти. Като по този начин събираме данни за това, кое е удобно и кое не е удобно на потребителя. Разбира се, има и други начини, като плащаме на хора да серфират в сайтовете така за по-голям период от време, да си казват мнението за това, кое е удобно за тях и кое не е. Изобщо има много способи и софтуерни, и потребителски, с които могат да се извършат така определени подобрения като е много важен и опитът на екипа, който ще съблюдава тези неща, опитът в сферата на дигиталния маркетинг, позваемостта на аналитични инструменти, в веб дизайна и в способността да се проектират сайтове, които продават, защото мисля, че това все пак е целта на всеки един сайт. Той да получава запитвания или да получава поръчки. В поне едно 95% минимум това е целта. Това е, което искам да ви разкажа за КРО. Ако ви е необходима подкрепа в тази насока, ще се радвам да поговорим по този въпрос. Аз съм Кико, част съм от екипа на WebSell.com, специализирам точно в това нещо, в тагване на сайтове, Google Ads, менеджмент и развитие на IT проекти и ще се радвам да ви бъдем полезни с това, което правим. С това ви пожелавам хубав ден и до нови срещи!